Повече доволни клиенти с сертификация по IFS Food. Господин Ломбарди е производител на хранителни продукти и е много доволен. Той току-що е спечелил търг и може да снабдява голям клиент с пица. Преди да получи договор за доставка, той трябва да гарантира, че може да доставя безопасен продукт съгласно спецификациите на клиента. Как да осъществи това най-добре? Той избира IFS Food стандарта, защото по този начин демонстрира както безопасност на храните, така също и изпълнение на изискванията на клиента. И най-важното, начина, по който господин Ломбарди ще реализира тези изисквания, не е предписан от IFS. С цел да получи по-голяма яснота, господин Ломбарди кани на среща независим експерт за предварителен оглед. Тя извършва анализ на опасностите и оценка на риска, за да приведе след това бизнес процесите в съответствие. Резултатът? Господин Ломбарди трябва да направи подобрение по отношение хигиената и управлението на доставките. Той се заема с реализацията на препоръките. IFS не изисква определени методи или механизми. По-скоро проверява дали внедрените от господин Ломбарди процеси изпълняват изискванията. Неговата форма трябва да покаже действаща система за управление на рисковете от замърсяване с чужди тела, но за това не трябва задължително да инсталира детектор за чужди тела. След като господин Ломбарди вече е внедрил всички необходими процеси, той избира одобрена от IFS сертифицираща организация. Тя изпраща одитор, който на базата на IFS критериите и на спецификациите на клиента извършва оценка. Така, например, той проверява дали фирмата контролира суровините и дали те съответстват на сертификациите. Или дали са изпълнени отделните IFS критерии и дали процесите са ефективни. Интервюирането на служителите също е важна част от одита. И накрая, одитът е успешен. Господин Ломбарди получава сертификат. Договорът за доставка може да бъде сключен. Господин Ломбарди получава допълнително подробен доклад от одита, в който са посочени местата за подобрение на неговата фирма и с това се подпомага нейното развитие. Освен това, скоро господин Ломбарди установява, че чрез по-ефективните процеси процентът от грешки в системата на неговата фирма е спаднал. Значително са намалели също и рекламациите и публичните изтегляния на продукти от пазара. А това означава повече доволни клиенти. Господин Ломбарди е възхитен. IFS спецификацията е повишила стойността на неговата фирма, защото той се признава от търговци и производители в цял свят. Чрез базата данни на IFS, заинтересованите клиенти автоматично биват информирани за неговата нова сертификация. От друга страна, чрез тази база данни той може да търси сертифицирани доставчици за съставките на своята пица и да проследява техния профил. Вие също можете да повишите стойността на вашата фирма с IFS Food. Допълнителна информация можете да откриете на www.ifs-certification.com.